Така БГ и почнах Хортуна да играя. Ако знаете каква е играта, и отдавна съм я почнал, но сега реших да заснема един клип. Кажете дали искате да почна отново нов човек и така ще играя. Само да ви покажа човекът ми. Ето го, 4901 сила, защото съм все пак 25 левел и няма много неща. Отборът ми не е много голям левел, 8, защото не ме приемаха в по-големите. Имам VIP, ама не да си го използвам. Това са ми 30 левел ми се паднаха от една кутия. И сега само 30 лева искам да стана, че да си вдигна силата и също да ви покажа. Вижте какво имам! В легенда се взима много трудно, но тук взима с лекота. Много лесно дори. Добре, това беше от мен. Беше Лартуне. Пишете ми дали искате да играя и да снимам клипове на нея. Или пък да проси... Защото на легенда вече не мисля да снимам клипове. И това е. Ето ми е жуко човека. Айде. Ето го. Ето го. Добре, това беше всичко от мен. Довиждане. До нови срещи.